Добър вечер! Вятърът и тази нощ ще вилнее, особено в източните райони. Доста ветровито ще остане там и утре. Остава и студено. Рано сутринта ще е между минус 10 и минус 5 градуса. В София около минус 8. Пред Балкана, североизточните райони и Западна Тракия ще превалява и слаб сняг. Температурите през деня ще са между минус 3 и 2 градуса, а в София максималната температура ще е дори минус 4. В планините вятърът ще е бурен по високите открити части и ураганен. Освен това ще е облачно, по върховете и мъгливо ще превалява и слаб сняг. Температурите ще са ниски, на 1200 метра минус 8 градуса, на 2000 метра около минус 15. Атмосферното налягане ще е значително по-високо от средното за месеца. Над Балканите от север-североизток нахлува студен въздух. Утре над по-голямата част от полуострова ще е облачно, в повечето райони са слаби превалявания от сняг. Сняг ще завали и към Босфора и Северна Гърция, като там валежът ще бъде по-интензивен. Вятърът в източните райони на полуострова, в района на проливите и Егейско море ще бъде силен. Към Пиренейския полуостров приближава облачната система на Атлантически циклон. Утре над Португалия и Испания ще е облачно и ще превалява дъжд. Страните от Западна и Централна Европа, както и над Италия и по-голямата част от Европейска Русия, ще е слънчево. У нас в сряда в източните райони ще продължи да духа умерен и силен северен вятър. На отделни места ще превалява и слаб сняг. Минималните температури остават ниски, на отделни места, главно в Северозападна България, и до минус 14 градуса. В четвъртък и в източна България вятърът ще отслабне, а температурите ще започнат да се повишават. Повишението ще продължи и в петък, когато се очаква да има и повече слънце. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер! Открий музиката на Америка с Classic FM MT Orchestra, представен от Cantus Firmus и Фондация Америка за България.